Намаленото общо производство в размер на близо 300 милиона хектолитъра се дължи до голяма степен на спада в продукцията на трите основни производителки – Италия, Франция и Испания. В Италия производството е намаляло с 23% до близо 40 милиона хектолитъра, а във Франция спадът е с 19% до 37 милиона. В Испания пък продукцията е намаляла с 15% до 33 милиона хектолитъра. В четвъртата най-голяма страна – производителка, очакванията за производство са по-положителни, с спад от 1%. От Международната организация по лозарство и винарство обаче отбелязват, че прогнозите за Съединените щати са изготвени преди разпалването на горските пожари в Калифорния, които засегнаха две от основните области в продукцията на вино – долината Напа и окръг Сонома. На пето място Австралия отбелязва противоположна тенденция с ръст – от 6% до 14 милиона хектолитъра. Това е третата поредна година с ръста за страната. Аржентина от своя страна на шесто място се възстановява от лошата реколта през 2016 година с увеличение на производството от 25% до 12 милиона хектолитъра, но все още е далеч от нивата си през 2015 година. В Южна Африка производството остава без промяна на 11 милиона. Няма данни за очаквана продукция на Китай, която през 2016 година произведе около 12 милиона хектолитъра.